Здравейте! В края на есенния сезон имам възможност да тествам една от специалните версии на Mini. Много пъти съм казвал, че автомобилните производители прибягат до хитрост да пускат определени такива интересни лимитирани серии, за да може да се привлича внимание към автомобила, особено тогава, когато скоро ще има ново поколение. А при BMW и при Mini не се говори за фейслифт, а се говори за LCI. Така е нашия случай. Това е Купър S, който е във версия Resolute Edition. Вдъхновен от богатото наследство и славната история в моторните спортове, Mini Cooper S Resolute Edition впечатлява със своя неповторим автентичен стил, предлагайки познатата изискана динамика и първичното усещане за управление като картинг. Подобряването на коефициента на челно съпротивление и охлаждането на двигателя става с помощта на тези големи отвори, през които се подава въздух към двигателния отсек, а тук има отвори и за подаване на въздух покрай предните колела. Отдавна този отвор е вече бутафорен. Някога от тук се взимаше въздуха, когато беше стария двигател с старото турбо. От тук нататък това е просто един бутафорен отвор, закрит с плътна решетка за по-голяма красота. Навярно обърнахте внимание на тези бронзови ленти от двете страни на капака с надпис Resolute. Обръчите около фаровете, решетката на радиатора е обранчена цялата с такъв бронзов елемент. Ето тук също има бронзови елементи, дръжките и вратите също са с Resolute бронз. Има антрацитени рейки на покрива, а покрива е бял, т.е. той не е бял, той е Pepper White, заедно с корпуса на страничните огледала. Всичко това предава на автомобила един малко по-интересен вид и естествено едно мини няма да е мини, ако не го заглеждаш. За да го загледаш, особено по време на движение, тези серия спитови джанти дават много интересен стробоскопичен ефект по време на въртене. Нека погледнем отзад. Спойлер върху третата врата. Стоп светлините отново са с графиката на британския флаг. Те са светодиодни, пръстените около тях са в Resolute бронз. Тук също имаме такъв елемент. Двоен на екраник на спускателната система, който е в антрацитен цвят. И в общи линии това е нашето мини. Освен изброените неща по екстериора, промени в габаритните размери на Mini Cooper S Resolute Edition не са правени. Автомобилът е дълъг 3876 мм, широк 1727 мм и висок 1414 мм. Междуосието е 2495 мм. Диаметърът на завой е 10,8 м, клиренсът е 143 мм, резервоарът побира 44 литра, багажник с обем 211 литра с второ дъно, който след сгъване напред на облегалките на задните седалки нараства до 731 литър. Собствената маса е 1200 кг. Гумите са с размери 205 на 40 на 18. Окачването е независимо, макферсено пред и многоточково отзад. Кормилото управление е с електрически усилвател. Спирачната система е с дискови спирачки, вентилирани отпред и плътни отзад.